Вие знаете ли какво означава това? Някой да каже, аз съм истината. Това означава какво? Че всичко, което той мисли, върши и говори, е 100% окончателна, безпрекословна истина. Няма как да е другояче. Аз затова дойдох, казва Христос, този свят, за да ви кажа истината. Коя е истината? За да ви кажа истината, че не сте случайна игра на атоми и молекули, че имате баща в небето и че този баща е господарят на универса, че вие сте принцови и принцеси. Не сте подобрени маймуни. Какво удовлетворение носи това? Как живеят хората? Представете ли си каква истина е само това? Истина ви казвам, че не смъртта е последната спирка на живота.